Здравейте! Днес сме тук зад където... Добре, това май стана смешно, защото имаше рима. Аз съм забавен човек. Или не съм, не знам. Зад крепост Овеч. Там е моста. Тук е мястото, където снимах първия си клип. Експериментус, който беше пълен провал, направо трагедия. Да. Пак сме сред природата. Реших да направя още едно видео за природата, където да се поразходя. Докато се разхождам да направя видео. Всъщност не смятах, просто се разхождах и реших да снимам. Аз няма да стана ютубър. Не мога да снимам, не мога да правя видеа. Мога да правя други неща. Мога да се грижа, предимно грижа за природата. Аз съм от тези хора. Това е толкова невероятно. Просто нищо друго не се получава. Май нищо друго не ми се получава. А за мен е нещо, което не е направено перфектно, идеално, абсолютно съвършено, е абсолютния кринж и пълен провал. Това е една пътека, която води към една чешма. Пак виждаме земя. Обичам земята. Ако има и други хора, които обичат природата колкото мене, да пишат долу в коментарите. Ако искат, може да не пишат. Ако искат, могат да дадат дизлайк на видеото, понеже няма обработка и е бахтата под видео като другите две. Не съм го снимала добре. Ако искате, можете да ми напишете някой негативен коментар. Може да ме роствате отдолу. Може да ме изтръпате едно хубаво. За това, че не съм го снимала както трябва. Няма проблем. Ако искате, може да го харесате, пък ако не искате, не го харесвайте. За мен няма значение. Аз просто снимам. Това е. Ще го кача, пък дали ще има харесвания за мен. За мен няма значение. Аз искам само да благодаря на тези 3 абоната или 4, тези хора, които са абонирали за мен, да им благодаря. Горките съжалили са и са абонирали. Благодаря, обаче аз няма да правя повече видеа. Това ми е последното. Всъщност може да качвам някакви неща. Не съм сигурна. Ако искате, може да се отабонирате, защото това е последното видео. Ще има и други, обаче няма да са точно такива. Няма да са като на ютубърите, като Слави от The Clashers, като Мартин Кралски, любимия ми ютубър. Няма да са като техните видеа. Абонирайте се за тях. Те са яките. Ето я чешмичката. Така. Мамка му. Добре, съжалявам, това беше ръгатня. Не беше точно ръгатня. Съжалявам, че изпасувах. Ако съм изпасувала, съжалявам, не ми сваляйте клипа. Беше малко... Това е онзи човек. Или не е той? Май трябва да се махам, ако е той.
Добре, това беше всичко от нашето пътешествие. Какво пътешествие само? Ега ти клипът направих. Ами добре, чао.